гаджета ме заряза. Какъв късмет. Так му имах нужда от малко шопинг. Хладилникът се повреди. Супер! Так му ще си взема по-голям. Ей, струших прозореца на съседката. Чудесен повод да се запознаем. Ами сега? Кредитна карта от банка ДСК. Вземете я в периода на промоцията и всеки месец до края на годината ще получавате бонус до 5% при пазаруване с нея. Виж хубавата страна на живота.